Всички знаем кой е Тутанкамон. Чували сме за несметните златни съкровища в гробницата му, за златната маска, превърнала се в символ на древният свят, и за неговият откривател Хауърд Картър, човекът, чието име завинаги остава в учебниците по история. Аз съм Роси, а вие се настанете удобно, защото днес в Нека ви разкажа ще ви разкажа за човека, който цели 15 години финансира тези разкопки. Човекът, без чието огромно богатство и безгранично търпение светът никога нямаше да разбере за съществуването на Златният фараон. За мъж, който често остава в сянката на блясъка на най-голямото открито съкровище в Египет. Това е историята на Джордж Харбърт, петият граф на Карнарвон. Един истински викториански аристократ, чийто живот угасна точно в момента на неговият най-голям триумф. За да разберем неговата личност обаче, трябва да се върнем в самото начало. В един свят на безкрайни привилегии, но и на дълбока лична самота. Джордж Хърбърт е роден на 15 юни 1866 г. в величествения замък Хейклиер в Южна Англия. Това е същия онзи внушителен дворец, който днес милиони хора по света познават от сериала "Имението Даунтаун". Той израства в семейство, чието предци са чертали съдбата на Британската империя още от времето на Тюдорите. Баща му, Хенри Хърбърт, е бил виден държавник, министър на колониите и един от създателите на Конституцията на Канада. Той е бил студен, изключително строг и болезнено консервативен мъж. За него синът му е бил просто следващият политически проект. Момче, което трябва да заеме място в парламента и да следва семейния дълг. Съдбата нанася тежък удар на малкия Джордж, когато той е едва на 9 години. Неговата майка, лейди Евелин Станхоуп, издъхва неочаквано след усложнение от раждане. В огромния замък с над 300 стаи и безкрайни коридори, малкият Джордж остава напълно сам, отглеждан от дистанцирани и строги гувернантки. Точно в тези години на изолация той започва да търси утеха не в хората, а в предметите. Малкото момче прекарва часове в огромната семейна библиотека, взирайки се в старинни географски карти, редки гравюри и старинни книги. Това е бил неговият начин да избяга от скръбта, моментът, в който се ражда неговата страст към събирането и колекционирането. Баща му го изпраща в елитния колеж Итън, а след това и в Тринити коледж към Кембридж. Но Джордж напълно разочарова строгия си родител. Той мрази сухата теория, латински език и академичните авторитети. Вместо да учи за изпити, той започва да пилее времето си в залагания на конни надбягвания, лов и скъпо ветроходство. Приятелите му го наричат с прякора Порки, заради навика му да се рови навсякъде, да купува странни вещи и постоянно да търси приключения. През 1890 година старият граф умира. На 23 години Джордж изведнъж се събужда като петият граф на Карнарвон. Той наследява замъка Хейклиер, десетки хиляди акри земя и огромно богатство в брой. За едно момче, живяло под железния контрол на консервативния си баща, това е момент на пълна свобода. Но свободата бързо го отвежда до ръба на финансовия фалит. Джордж пилее състоянието си за купуване на състезателни коне, скъпи яхти и пътешествия около света. Начинът му на живот е толкова разхитителен, че банкерите му започват да бият тревога. За да спаси имението си, той взема прагматично решение, което скандализира висшето лондонско общество. Жени се за 19-годишната Алмина Ломбуел. Официално тя се води дъщеря на обикновен капитан от кавалерията. Но в Лондон всички знаят публичната тайна. Алмина е незаконна дъщеря и единствена наследница на най-богатия банкер по онова време – Алфред Дю Ротшилд. Сделката между аристокрацията и парите е брутална.
Ротшилд дава на Алмина колосална зестра от £500 000 в брой и поема ангажимент да изплаща абсолютно всички дългове на новия си зет. Без тези милиони на династията Ротшилд, лорд Карнарвон никога нямаше да може да плати за дългите безплодни години разкопки в Египет. С новите средства Карнарвон развива изключително око за детайла. Той става един от най-добрите колекционери на френски мебели от епохата на Луи XVI, както и редки картини от италиански майстори. Но тази негова страст към антиките има и тъмна, по-късно разкрита страна. Десетилетия след смъртта му през 1987 година, неговите наследници решават да направят ремонт на замъка Хейклиър. За тапет между две от стаите те откриват тайни вградени шкафове. Вътре са намерени стотици безценни египетски артефакти, които графът е придобил незаконно по време на разкопките си и е изнесъл контрабандно в Англия, скривайки ги от очите на египетските власти. Той е бил човек, за който предметите са имали собствена душа, и той е трябвало да ги притежава на всяка цена. Освен антиките, Джордж е бил обсебен и от новите технологии и високите скорости. През 1900 година той става един от първите 10 души в цяла Англия, които получават официална шофьорска книжка. По онова време той притежава няколко от първите френски автомобили Панхард и препуска по черните селски пътища с невижданата и опасна за тогава скорост от 20 мили в час. Но през 1901 година, по време на едно пътуване в Германия, съдбата решава да го спре рязко. Опитвайки се да избегне внезапно изскочила каруца, колата му се преобръща няколко пъти и го затиска в дълбока канавка. Травмите му са потресаващи. Челюстта му е напълно счупена, краката му са натрошени, а гръдният му кож е толкова тежко смазан, че уврежда трайно белите му дробове. Лордът оцелява по чудо след поредица от операции, но остава инвалид с постоянни мъчителни болки до края на дните си. От този момент нататък всяка влажна английска зима, пълна с гъст въглищен дим и мъгла, е била потенциална смъртна присъда за него. Белите му дробове просто не издържали на студа. Лекарите са категорични. Ако иска да живее, всяка зима трябва да прекарва на място с сух, горещ и чист климат. Така, бягайки от сивата влага на Лондон, Карнарвон стъпва за първи път в Египет. Той отива там, за да спаси здравето си, но намира смисъла на живота си. В Луксор графът първоначално започва да купува разрешителни за копаене в пясъка просто за забавление, като хоби, което да отвлича вниманието му от постоянните физически болки. Но бързо разбира, че аматьорските му опити не водят до нищо и му трябва истински професионален специалист, който да ръководи работниците. Така през 1907 година му представят Хауърд Картер. Картер е бил неговата пълна противоположност във всяко едно отношение. Син на беден художник на животни, груб, необразован, затворен в себе си и с изключително сприхав характер. По това време Картер е напълно изолиран от научната общност в Кайро. Няколко години по-рано той е уволнен от поста главен инспектор по антиките, защото защитил местните египетски пазачи при пиянски сблъсък с френски туристи. Живеел е в пълна мизерия, преживявайки ден за ден, като е продавал акварелни рисунки на богати европейски туристи. Но Картер е притежавал нещо, което никой друг тогава не е имал. Фанатична вяра и реални улики, че в долината на царете има един изгубен, забранен от историята фараон на име Тутанкамон, чиято гробница все още е непокътната. По онова време всички останали археолози се смеели на тази идея. Известният изследовател Теодор Дейвис, който е копаел в същия район, официално обявява пред медиите, че долината на царете е напълно изчерпана
и в нея няма нищо останало за откриване. Но Карнарвон усеща пламъка в очите на Картер и му вярва. Така започва техният съюз. Съюзът между аристократичните пари и фанатичния професионализъм. Година след година, от 1914 до 1922 година, двамата преобръщат тонове пясък под безпощадното египетско слънце. Резултатът – пълна нула. Карнарвон излива милиони в днешни пари, без да намери нищо ценно. В Лондон колегите му лордове се смеят зад гърба му и го наричат лудият граф, който плаща за празни дупки в пустинята. Семейството му и банкерите го притискат да спре това безумно разхищение на пари. През лятото на 1922 година търпението на Карнарвон също се изчерпва. Той извиква Картер в замъка Хейклиър и му казва официално, че парите са свършили и той прекратява договора. Тогава Картер прави нещо невероятно и отчаяно. Той изважда своите скромни лични спестявания, събирани през целия му живот, и предлага сам да плати за надниците на работниците. Единственото, което иска от графа, е да му предостъпи разрешителното си за копаене за само още един последен сезон. Картер обяснява, че на картата е останал само един малък триъгълен участък под останките от коливите на древните строители, който никога не е бил докосван от археолози. Лорд Карнарвон е толкова дълбоко трогнат от този всеотдаен жест на бедния си партньор, че се засрамва, отказва да вземе парите му и се съгласява да финансира този последен финален опит. И точно тогава, когато никой вече не вярва, се случва чудото. На 4 ноември 1922 година, само няколко дни след подновяването на разкопките, едно от малките момчета, които носят вода на обектите, започва да чисти пясъка, за да закрепи стомната си. Кракът му се спъва в нещо твърдо, изсечено в самата скала стъпало. Картер веднага насочва всички работници натам. До края на деня те разкриват 12 стъпала, които водят надолу към запечатаната врата, носеща ясни царски печати. Картер праща светкавична телеграма до графа. Накрая направихме страхотно откритие в долината. Поздравления! Карнарвон пътува седмици наред с кораб и влак, изгарящ от нетърпение и забравил за всичките си физически болки. На 26 ноември двамата мъже стоят пред втората вътрешна запечатана врата на подземния коридор. Картер пробива малка дупка в горния ляв ъгъл с помощта на железен лост. Вътре въздухът не е помръдвал от 3000 години. Той е горещ, тежък и ухаен на древни и сушени погребални масла и подправки. Картер доближава свеща до отвора, за да провери за опасни газове и замръзва. Горещият въздух отвътре кара пламъка да трепти, осветявайки тъмнината. Ръцете на Карнарвон, който стои плътно зад него, треперят от вълнение. Графът не издържа на напрежението и пита: "Виждаш ли нещо?" А Картер се обръща бавно и изрича думите, които ще останат завинаги в историята. Да, прекрасни неща. Вътре те виждат златни легла с форми на странни животни, огромни статуи на пазачи в цял ръст, златни колесници, кутии от слонова кост и невиждан, немислим разкош. Те са били първите хора от 30 века насам, които дишат въздуха на Тутанкамон. В този миг на безумна еуфория, Карнарвон прегръща Картер и му казва, че за този единствен момент си е заслужавала всяка секунда болка и всяка стотинка изхарчена през живота му. Но триумфът на графа продължава твърде кратко. Само няколко седмици през март 1923 година, докато е на посещение в Кайро, Карнарвон е ухапан от комар по бузата. Няколко дни по-късно, докато се бръсне в хотелската си стая преди официален банкет, той неволно разрязва горната част на ухапаното място с бръснача си.
Поради отслабената му имунна система на раненото място се инфектира светкавично. Развива се тежък еризипел, който бързо преминава в общо заразяване на кръвта – сепсис. Инфекцията удря отслабените му бели дробове и той развива остра двустранна пневмония. В стая 152 на луксозния хотел Континентал в Кайро графът прекарва последните си дни в тежка агония, бълнувайки името на фараона. На 5 април 1923 г., точно в 2 часа сутринта, сърцето му спира. И точно тук започват мистерии, които раждат легендата за проклятието на фараоните. В същата секунда, в която графът издъхва в хотела, електричеството в цяло Кайро угасва мистериозно. Градът потъва в пълен мрак за близо час. Властите и инженерите по-късно извършват десетки проверки, но така и не намират никаква техническа или логична причина за тази мащабна авария. Прислугата пък в замъка разказват, че в семейното имение Хейклиър в Англия, на разстояние от хиляди мили, любимото куче на лорда фокстериерът на име Сузи започва да вие неистово и по-късно през същия ден умира. Но най-зловещото съвпадение се разкрива 2 години по-късно, когато през 1925 година доктор Дъглас Дери и Хауърд Картър най-накрая отварят златния саркофаг и извършват официална аутопсия на мумията на Тутанкамон. Те откриват нещо потресаващо. Младият фараон е имал малък заздравял белег от рана на лявата си буза. Когато измерват мястото, се оказва, че то съвпада до милиметър с мястото, където комарът ухапва лорд Карнарвон и откъдето тръгва фаталната инфекция. Има доста легенди за проклятието на Тутанкамон, защото много хора, свързани с гробницата, умират при странни обстоятелства. Но за мен те са просто легенди, понеже всички те не са били първа младост, а и медицината не е била достатъчно развита. Затова няма да ги разглеждаме. Като доказателство за това приемам, че самия Хауърд Картър умира 17 години след откритието. Днес Джордж Харбърт не почива в пищната семейна гробница в Хайклиър, нито в пределите на Египет. По негово изрично предсмъртно желание, тялото му е погребано на върха на самотния праисторически хълм Бийкън Хил. Гробът му се намира високо над хълмовете, гледайки към земите на любимият му замък. Мястото е заобиколено от висока здрава желязна ограда и няма никакво пишно надгробие, за да бъде пазен от любопитни очи и туристи. Той е човек, който живял бързо, обичал е опасностите, оцелял е в жестока катастрофа и намерил своята вечност в една тъмна прашна дупка в пустинята. Той не взема златото на Тутанкамон със себе си в отвъдното, остави го на света, а за себе си остави само легендата. Но ако можехме да го попитаме днес на върха на онзи самотен хълм, той вероятно щеше да ни погледне и да каже, че си е заслужавало. Защото в края на краищата историята се пише от такива хора. Благодарение на личности като лорд Карнарвон и Хауърд Картър, хора, които залагат всичко на една карта, които отказват да се откажат пред лицето на присмеха и провалите и които сляпо вярват в мечтите си. Днес човечеството има толкова много от своите най-велики постижения и открития. Техният истински триумф не е просто в златото, което изваждат от пустинята, а доказателство, че когато вярваш в нещо с цялото си сърце, накрая целият свят ти прави път. Кажете ми, знаехте ли за живота на този прелюбопитен човек? Какво мислите за фанатичното преследване на мечти? И вие бихте ли се отказали след 15 години ровене в прах и пясък без никакъв резултат? И това беше моята история за вас днес. Ако ви е харесала, сложете едно палче, абонирайте се, за да не изпускате вълнуващи истории и до следващия път.